последната година всъщност тези хора, дето лепът, дето лепът плочки и прочие, нали, започнаха да изкарат повече пари от програмистите, нали, които бяха най-, най, най добре платени. Защо се получи така всъщност? Ами предполагам, че част от тези хора са отишли да работят някъде на запад, след това тук са останали по-малка малка част, между време, но други хора забогатяват, почват да си купуват къща, да искат да си правят къщите и има малко предлагане, много търсене и съответно хората могат да си слагат каквито искат цени, като няма кой да свърши работа, не само ще платиш висока цена, но ами ще го чакаш той е 3, 3 месеца, той е човек да се освободи и да дойде след това от време на време, като има време да ти работи по това. Така че тези професии, професиите свързани с... Майсторък ще се търсят все повече. Да... Има и още нещо. Според мен, това също е меродавно. Става дума за бума на строителството, който не е свързан да. само с алчността на някои строители, инвеститори и така нататък и тоталното ни а, погазване на всякаква естетика в градската среда и Софийски квартали, но и това, че живот и здраве до няколко години, все още не знаем кога, но ще се случи, ще влезем в еврозоната и техния сив кеш ще трябва да се ощетоводи. Затова това е един страхотен начин те да се освободят от него, а, като разплащат кеж в строежите на едни подобни такива сгради. Ами има смисъл, нали аз съм чувал, нали сега това са някакви сухове, че се перат пари много добре през строителството. Нямам представа, не съм, нито съм строил, нито последно време се, се... искаме се в някакъв момент да си построя къща, нали, защото искам да правя неща с ръцете си. Може би на първо време дори си мисля да загубяваме къща. От Икеа Мини къща. Има такива, между другото, но сега ти, каза нещо, друго. Всъщност ние тук позабогатяхме така последно, последните години българите. Сега може би едни българи са позабогатяли повече от други и се разтваря социалната ножица. Няма гини индекс ли джин или как се нарича това там този индекс за социално неравенство. А, и то, то проблем е, дали не е, че ни хора забогат, забогатяват, защото по време на соца пак има тези, които са били партийната вър, върхушка, те са били много по-богати и привилегировани от останалите, просто не се е виждал. И там са разни за имения, хижи, не знам си какво, къде те си ходили, са си правили купончета и ти са си живели добре, и, а пък сега през социалните мрежи това се набива в очите на това и то не е проблема. Реално и в момента бедните хора на Запад живеят по-добре от а, кралете при 200 години. Те чашата вода, туалетни, всякакви нали, здравеопазване живеят по дълго време, в по-добро здраве са всички, всички всякакви екстри, буквално бедните хора. И има и ако при 100 години бедността е подпрага на бедността са били при 140 години на 90% от хората, сега са по 10% от хората, не е световно. Буквално говорим. Но когато ти виждаш, че някакви хора буквално са, гледаш ги тези, примерно, в някой ден, не знам, аз не съм чак такъв, нали, на. Не, не съм марях на тема технологии, обаче от приятели, които са ходили в, в Корея, нали в Япония, викат, там е друго смисъл. Те са... Да, изтотна. Да, смисъл, те са на, на съвсем друго ниво. И общо да ти гледаш те хора и си кажеш, э, или поне не те, ами гледаш ги в България, нали, че някакви хора са, кажат, е, той за него може, за мен не може, той е схемъджи или той е програмист, той не знам си какво. А, и така, просто тези, тези неща се виждат. А всъщност последно мисля, че излезе информация, че сме минали по покупателна способност Унгария. Много ти благодаря, че го казваш, защото буквално преди два дни гледах картата на Европа за паритета на покупателната способност. Ние не сме най-бедните в Европа вече. Да, не, не само това. Близко сме до показателите на Португалия, на Гърция. Yeah. А, само да обясня какво е това, защото най-вероятно повечето ми а, зрители не са запознати. БВП-то представлява, особено на глава на населението, колко ти си произвел услуги, продукти в рамките на една година, да го кажа най-незапознато и общо. А паритетът на покупателната способност всъщност е твоята... Ам... Реална покупателна сила и възможността ти да си купиш максимум продукти за единица пара. Тоест, аз с моята заплата колко хляба мога да си купя, примерно. А и в България, ако мога да си купя с моята заплата 100 хляба, а пък в Гърция 120 хляба, така се мери ПКП. -то. Така е ли? Лепо... Не, паритет на покупателната. А, ПКП беше друго. Да, не мога да се сета в момента. И това аз даже гледах и сега там не съм проверил източника, обаче гледах средните заплати и всъщност в София са по-високи от Букурещ и от Атина. Брате се, 63% от моите абонати все още не са цъкнали бутона абонамент и след това последвалата камбанка. Ще ви кажа, че ако харесвате наистина това, което правя и го намирате за смислено и стойностно, ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо и да достига до все повече хора. Благодаря! Прекрасни сте, догледайте епизода. Велико. Наскоро ми го казаха и на мен. Да, това гледах точно една статистика, гледах преди два дни. А, и така сега ясно, че София не е България, но има и други райони, смисъл Пердоп, Златица, надолу към Кумовград, където е златодобивната промишленост. И, и, там логистичните центрове покрай Плодив, покрай Ямбол, там Стара Загора също дръпнаха последно време. Та, тези неща, те не стигат много до новините, защото не, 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 не правят новини. Да, отделно, а, според мен ние не можем да осъзнаем, че не сме чак толкова зле заради а, и неподдържаната ни градска среда. Да. Може би там е разковничето, защото очевидно у нас най-много се краде от строителство, обществени поръчки, оправяне на тротуари, улици и така нататък. Само тук е наистина такъв Юпитер. Ведна, веднага ти разказвам една история. Има един немец, който е то ракетен инженер. Много готин, жена му е българка, Uh, той ни помага да намираме по-ефтина екипировка от Германия, използвана, която е като нова като цяло. Там от тяхните пожарни, те, те са 95% са доброволни пожарни там, между другото. Да, държавата ти осигурява всичката екипировка, ти нали, не получаваш заплата за това, което правиш, т.е. хората доброволно си особено в по-малките населени места. Да и е. професионални пожарни има само в големи, големите градове. Големите градове, айте, не само по-големите. Uh, и. Този е човека, който ми аз му че той ми е в топ 3 на хората, които най-много хвалят България. Даже той говори по-добре за България от жена си, по принцип, която е българка. И ние българец сме малко така. А, е, България е. И, и той ми вика, виж сега, България, аз съм наясно. Има проблемите и тук имат, нали? Идват редовно, имат си в някакви жилища и живеят. А, и вика, аз наясно съм с проблемите. Вика, ама вика, същите проблеми, вика, ги има и в Германия. Вика, обаче в Германия улицата ти е хубава, паркът ти е хубав, на повърхността е хубаво, хората не се дразят и не обръщат внимание на тези неща, а под повърхността вика със същите схеми и измекяри. Разбираш, това, това, ти му, ми казва немец и вика мен, вика това, това, ме дразни, вика много повече дволичието. Сега при българите излизат, казват, казват си, правят си схемите нали, и, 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 така, вика при, вика, при немците, вика ме дразни, защото са дволични. Казват, нали, тук това, това, това направят и го хубаво, Просто може би се малко помни сега, ако тук нали, направят по-добре средата. Но и виж, като се замислиш, хората по малките градове ти казват, ето сега, смисъл, направиха ми магистрала, направиха ми тротуар, с това ова, съм доволен. Какво му трябва на човека? Да си има някъде да се работи, ракията, салатата, там филията, паражовата, зимата, парена, лятото море, никой да не му зревява къща, да не го гърбат прекалено много данъчните и така нататък и да му е направен тротуара и това е. Реално, а реално е постижимо, и това някои, така някои партии и партийни вождове са го осъзнали и наблегнаха на асфалта. И това върши работа за тях. И сега, може да е по-хубав асфалт, може да е по-дебел да са по-широки пътища да не стават на дубки след половин година, но сега се прибират комисионни на 10 места по веригата, може би нали, няма да представа. О, не, каквото е. Ясно, че е така. Емин, сега, то е а... ясно, нали, аз не съм го виждал, така че може само да спекулираме. Просто на Запад явно крадат с нюхи, с стил и да, не знам, поставят човек. нещо между другото и за, Али, за хората надолу по виригата. може, може би да, смисъл може би политиците, нали аз смят, нали сега като това е само в България, така само политиците тук са така, а, склонен съм да вяра, може би не имат стил, може би имат някаква изискност политистия в кражбите си в така по-западния свят, а може би, може би, обществото има по-голяма нетърпимост към а, тези по-елементарните кражби и простоти. Нали? Там някого го хванали, пили, такова ли, не знам какво правили и си подава оставката. Тук като го хванали на това, му каза стебалата, брат, виж, това е нашия пример, той ги такова с 200, примерно. Yeah. Yeah. Да, и такъв ни е менталитета, но може би, ако наистина, сега, аз, и, и, реално аз вярвам в това и ще бутам в този процес нали, за повече, по-активно -по -по гражданско общество, за по -ни... Примери, да не се примерял с нито една простина, нито един политик, нито една партия. И особено на тези, на които симпатизираш, евентуално. Подкрепям. Да, смисъл, тези хора, първи, ако симпатизираш, нали, някой, те първи трябва да бъдат най-критикувани. Нали? Както един приятел казва. А политика не трябва да му се дава от доверие. Всъщност трябва да се подхожда към всеки един политик с недоверие, защото той се бори за твоя глас, и той иска да ти определя данъците, иска да ти определя законите, и просто иска да ти определя живот. Тоест, той не трябва да не му даваш доверие. Даваш му не доверие, той трябва с времето да е ти спечели доверието и тук виеш как 95% и повече 99% отпадат. Скъпи приятели, епизода с Лаза Радко ви е харесал изключително неимоверно много, абсолютно убеден съм. Може да видите и тези с Жоро Любенов и с Жоро Захариев. Ето тук трябва да се появят. Чао!